Ladies and gentlemen, we are celebrating today the world premiere of the all-new John Cooper Works Hardtop. Американска премиера в Детройт направи версия John Cooper Works на новото Mini. Под предния капак е монтиран 2-литров 4-цилиндров Twin Power Turbo с максимална мощност 231 конски сили. Максималният въртящ момент от 320 Нм се поддържа почти без промяна от 1250 до 4800 оборота в минута. Скоростните кутии са 6-степенни, механична и автоматична. Mini John Cooper Works се ускорява от 0 до 100 за 6,3 секунди с механична и за 6,1 секунди с автоматична трансмисия при среден разход на гориво 5,7 на 100.